Един хубав ден Жоро ми се обади и каза, че в АББ има свободна позиция, много хубава. Предстоеше му сватба, нали аз съм кум на Жоро. Аз съм работлив, спретнат и отговорен. Майко. В момента, в който ни наеха, завода беше на основи и лека по лека започнах да се занимавам с дейността, която се занимавам в момента, като ръководител техническа поддръжка на машинния парк в завода. Ако нещо стане, се обаждам на него иначе. Аз съм машинен оператор на машина за щанцоване. Произвежда се електрически табла за автоматизация и разпределение. Ако моята машина няма го отдела. Аз с нея се запознах в Пловдивския университет. Съответно на следващата година тя записа в академията. Оттам се запознах с неговата жена. Малко по-късно, може би половин година след това, се появи Иван. Спортуваме, караме колела, ходим на палатки. Все интересни неща. Возим се на мотора. Да, возим се на мотора. Как се представяме след 10 години? Като двойка ли? Със сигурност. Защо не да сме си още в АББ? За мен АББ дава наистина сигурност на работното място. Аз гледам на АББ като на приятел.